каква е функцията на това звено? Срещнах много хора, които ми казаха, вие втори офис ли откривате? Не откриваме втори офис, откриваме инвестиционно звено, което да работи фокусирано за връзка с инвеститори, за комуникация с тях, за това да си ги издирим, да ги намерим, да им кажем Смолян какъв потенциал притежава и да можем да ги посрещнем, когато дойдат тук. Да сме подготвени да дойдат тук в този офис, да им покажем Смолян с какво разполага, след това да ги разведем, за да може да запалим тези инвеститори да отворят работни места. От днес всеки ден ще има човек, който тук ще работи и работата ще му е още от днес да започне комуникация с потенциални инвеститори. Много се радваме, че отново си имаме инвестиционно звено, защото това е начинът, по който и европейските общини се развиват. Аз смятам, че Смолян е една хубава европейска община, която също трябва да е за пример.